Здравейте! Днес е събота, 29 юли и днес ще снимам влог за целият ден. Аз се изкъпах, оправих си косата, гримирах се и след малко ще се облека и потегляме на разходка. Ще ви взема с мен на разходка в Несебър. И ето вече сме в Несебър и тук сме на разходка по крайбрежната. Гледката е просто уникална. Виждат се елените, свети влас, слънчев бряг и плажа между слънчев бряг и Несебър. И там е доста приятно заради тази красива гледка.
Между другото, водата е много чиста. Ето го плажа. Ето ни отново. И сме вече в Слънчев бряг и се разхождаме.
На следващия ден сме малко на плажче. Това се намира до Бургас. Рибарска среща се казва. Много е спокойно и приятно. И това е цялото видео. Благодаря ви!